Снял? Да. 4-5 секунд. Тридесет секунди наредете моделите на стартова решетка. Модели на стартова решетка. 25 секунди. Дванайсет, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Маршал пред антената. Моля за маршал пред антената. Внимавайте участниците, маршал на пистата. Благодаря. Една минута измина. Боян Стаменов 3, Виколки Георги Шиглев 3, Борислав Трънчев 3, Истян Косодинов 3, Светла Трънчева 3, Петър Стаменов 3, Николай Георгиев 3, Тодор Томов 2, Атанас Георгиев 2, най-бързо време на Георги Шиглев 19 секунди, 526 стотни. Чук-чук. Две минути изминаха, Боян Стаменов 6 обиколки, Кристиян Костадинов 5, Борислав Трънчев 5, Петър Стаменов 5, Славена Трънчева 5, Николай Георгиев 5, Тодор Томов 5, Атанас Георгиев 5. Най-добро време на Тодор 19.024. Са изминали. Нова най-добра обиколка на Тодор Томов, 18 секунди, 659 стопни. Нямам,
За една минута до края на редовното време, Боян Стаменов 12 обиколка, Кристиян Костадинов 12, Борислав Трънчев 11, Петър Стаменов 11, Тодор Томов 11, Николай Георгиев 10, Славена Трънчева 10, Атанас Георгиев 10. Най-добро време на Тодор 18.659. Да се готвят електрик стоп деца. 30 секунди. Времето изтече. Финиширате след като чуете името си. Борислав финиширам. Славена финиширам. Николай финиширам. Петър финишира, Кристиян финишира. Боян финишира, Тодор финишира, Атанас финишира. Край, преварете моделите. Електрик супер стоп. Електрик стоп, деца да се готвят за старт.